Здравейте, добре дошли. Ние трябва да започнем. Има дъжд, може би някой ще закъсне, но понеже програмата е много навързана, така едно след друго следват нещата, така че трябва да започнем. Първо, нали, да припомня, така не че изложбите си стоят и чакат хората да ги видят. Това са акварелите на Ана Иконова. Работа в процес. Тя, може би, ще дойде, ще кажа малко повече за тях. Отзад, в дъното, е триптиха на Николина Богданова, който се нарича Ринил. Да. Добре. Върху картон и Иван Димитров. Неговите масла. Той ще дойде малко по-късно и ще си представи сън. Долу има една много интересна инсталация също. И още един перформанс, който се готви за по-късно. Но сега,